Сава? Отец Сава помоли отеца да каже благословия, да открием лекцията с благословия. Изветрилото ти не случайно се изветрило. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки на веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче добромире, благослови. Бог да благослови, да възрастваме в любовта и винаги да сме около хляба на живота Христос, защото това е центъра на нашия живот и смисъл на нашия живот. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудри ловци явлей, ни спославим Духа Святаго, идем и уловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Аз да ви представя с две думи отец Паисий, който аз също срещам за първи път, но по интернет ни запознаха много сродни свещеници, които ни познават и двамата от Америка. Той е от Канзас Сити, който е точно в центъра на щатите и развил много интересна дейност през годините и ще ни разкаже и неговия собствен също духовен път, как е станал православен свещеник. Той е бил протестант преди това и от протестант бил проект. И е имал интересен път, по който е открил вярата, но ще ни разкаже за социалните дейности, които развива и как иска да обедини цяла общност около себе си, която той нарича градско село. Иска да обедини и да създаде село около себе си, нещо като сърце, в което да гледат зеленчуци, да има градинки. Това е в центъра на един от най-бедните квартали в града. Ще ни покаже много снимки, ще ни разкаже и се надяваме, че ще е много интересно на всички, после също могат да задават въпроси, всякакви неща, които ни вълнуват. Смятам, че може би ще има доста паралели между нашата реалност и тяхната, защото това е наистина квартал, в който страда от какви ли не проблеми и икономически кризи, както и ние, нали, постоянно се оплакваме, но икономиката не е проблема ни. Проблема е вярата и ако я имаме, всичко се оправи. Така че се надяваме отеца да ни вдъхнови и вие всички се чувствате като у дома си и може спокойно да питате въпроси, аз ще превеждам напред-назад. А който мен не ме познава, аз пък се казвам Надежда, май всичките ме познават. Тази къща е на моята баба и сме се събрали тук в нещо като духовно-социален, просветен, културен център, хлебна къща Свети Христофор към Народно читалище Свети Унафрида Маскингаловски, който миналата година се регистрира. Той ще извършва какви ли не дейности, но едната основна православна си остава хлебната къща. Така че добре дошли. А после мисли си накрая може ли всички да си представим имената? Как вече като мине беседа. Искам да кажа, аз по телевизията гледах, когато беше Великдена и казаха, в дъното е хлебната къща. Аз на 85 години не знаех нищо за тая хлебна къща. И ти ми каза, това е къща, където Исус Христос е живял. Нали така? Витлеем. Витлеем значи хлебна къща. Да. И така си да ви ясне това. Защото аз гледах на къща предаването и казаха, в дъното е хлебната къща. Беше горе на Озана. Малък е света баба от Ангел. Защо са навсякъде? Навсякъде, обаче това не го знаем. Нека да знаем и други, как ви Много хубаво беше представенето на Озана на хлебната къща. Демонстративно хлебната къща на Озана беше.
На Озана фест на поляната. Да, беше. Да. А там пък бащата на Силвито, която е най-отзад, и която активно ще бъде ръководител на читалищните дейности, мен докато ме няма и съм в Америка в университета, той е пострипаща днес. Ма тая вече го няма, ама Браво. той е големия хлеба. Браво на тях. So, На такива хора, които проявяват инициатива и в името на доброто хлябът сплотява хората навсякъде, в целия свят. Идеята е чудесна. Ами, слава на Бога. То винаги, това само може да кажем. So, Okay. give the word to the Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I'm very happy to be with you. I must say that Много съм щастлив, че съм сред вас. I came here to learn from you. Трябва да призная, че смятам, че дойдох тук изцяло да науча аз нещо от вас. I'm here at the recommendation of my godfather. Аз съм тук по благословията и препоръката на моя духовен отец, Abbot Gerasim. който е игумен Герасим. He's the spiritual son of Father Seraphim Rose. I just saw his picture here. Той е духовен син на отец Серафим Роуз, който от вас е чувал за него, и отецът приятно се изненада, когато тук намери негова снимка. А това е списание, което аз донесох съвсем наскоро от Калифорния, където се намира този манастир. Father Seraphim will have the 30th anniversary of his repose on September 2nd. Отец Серафим Роуз ще се чества неговото 300 година от успението му на 2 септември. На 2 септември тази година. 30 години. Before I show this brief video, I wanted to give you a little background. Само ще ви дам малко основа, контекст, преди да ви покажа видеото. My wife and I started Reconciliation Ministries in November of 1987. През ноември на 1987 година той и неговата съпруга започват един вид, трудно на английски се преведе, но мисионерска дейност, протестантска за това време, били са протестанти, която се е наричала умиротворяваща мисия. Reconciliation. Да, но Reconciliation няма имало някакъв конфликт, който трябва да се реши. There was a conflict that had to be resolved. That's why we called it reconciliation. Correct? Yeah. A group of interdenominational Christians, black and white, pulled together to form Reconciliation Ministries. Да, била е точно група между бели и черни, негри, както ние ги наричаме, макар че на английски тази дума за тях е негативна. I'm just explaining that in Bulgarian it's not a negative word when you call people nigger. It means black people to them. So if you hear that word used often, Father, don't get offended or confused. It means black African Americans. И се събират заедно с бели американци, които заедно сформират група от християни, които да се опитат чрез любовта да решат проблема, конфликтите в квартала. Враждували са бели и черни. We had houses for men, houses for women, daily prayer meetings, daily meetings. И организирали се така, че са имали къщи, в които жени са живеели, къщи, в които мъже са живеели, заедно са ядяли всички заедно. Било нещо като малка християнска общност. One day a man came into one of our prayer meetings that was homeless, living under a bush. Един ден в една от техните срещи, в които са имали обща молитва, дошъл бездомен човек, който е живел под един храст. He said, I've been watching you for some time, and I see that you're seeking to pray as much as you can, but I think you should read this book called The Way of a Pilgrim. Забелязвам, че от известно време се събирате и се опитвате да намерите пътя към молитвата. И смятам, че трябва да прочетете тази книга, която се казва Пътят на поклонника. The Way of a Pilgrim is the story of a Russian pilgrim searched to pray without ceasing, and he discovered the Jesus prayer. Това е книга, която разказва за пътя на един руски поклонник, който е търсил молитвата и открива Исусовата молитва. Искал е да се научи как постоянно да се моли, неспирно. Lord Jesus Christ, Son of God, have mercy on me, a sinner. А молитвата е: Господи Исусе Христе, Син Божи, помилуй мен грешния и грешна. As a Protestant pastor, I began to pray this prayer. И бидейки протестантски пастор, аз започнах да се моля с тази молитва. As I continued to pray, I felt my heart become very warm. И както продължавах да я казвам,
с времето сърцето ми започна все повече да се затопля. I began to want to find out more about this, and so it recommended some books called the Philokalia. Почнах все повече да се интересувам от тази стара традиция и открих книгата, която се нарича Филокалия или Добротолюбие. During that same time, I began to read the stories of the desert fathers and mothers of Egypt. И тогава започнах да чета за историите на древните отци от Египет, майките и отците от Египет, светиите от Египет. I read the story of Saint Moses the Black, who had been a former gang leader, murderer, and thief. Прочетох историята за свети Моисей Морин, мисля се превежда на български, нали? Който е бил голям разбойник в Египет, чернокож, смята се, че бил етиопец, и се разкаял и останал голям светия. After he encountered the grace of Christ and Saint Macarius, he ended up repenting, confessing his sins, and led the life of repentance. След като открива Божията любов и се среща с свети Макарий Велики, който сигурно много знаете, че са молитвите в молитвеника, утрешните вечерни, тогава той се разкаива и става голям молитвеник и светия. I read the life of a North African prostitute who did it not for pay but for pleasure. Прочетох и за живота на една блудница, която е блудствала не само за пари, а дори основно заради удоволствието, физическото удоволствие. But when she encountered the mercy of God through the icon of the Mother of God in Jerusalem, she ended up living a life of repentance. Но когато открива Божията любов чрез иконата на Божията майка, чрез образа на Божията майка в Йерусалим, тогава се разкаива и започва да води живот в покаяние и молитва. We know her today, of course, as Saint Mary of Egypt. Това, разбира се, е Света Мария Египетска. These stories were very profound, and they became examples for us of what could happen with people that have lost their way. И всъщност тези истории бяха много вдъхновяващи за нас, за да разберем как могат хората, които са изгубили своя път за живота, да го намерят отново. One day in the Kansas City, Missouri Library, I'm from Kansas City, I found a book called The Northern Thebaid. Thebaid, Thebes from Egypt. Да, Тиба. И един ден в библиотеката в Канзас Сити, който се намира в щата Мизури, откъдето е той, открива книгата, която се нарича Северния човек от Тива, от град Тива. It was the lives of the desert fathers of the Russian forests. И това всъщност е книга за живота на много свети отци от Русия. Saint Sergei Radonezh, Saint Nilas Свети Sorski, Сергий Радонежки, Свети Нил Saint Сорски, Alexander Sphere, Свети Александър Свирски, Saint Kirill of White Lake. Свети Кирил Белоезерски. And as I read these stories, I wondered who published this book. Започна се чудя, кой е публикувал тази книга? It was published by a place called St. Herman of Alaska Brotherhood. И видях, че е публикувана от място, което се нарича Свети Герман Аляскински. Братството на Свети Герман Аляскински. In Platina, California. Което се намира в Платина, в Калифорния. Just a second, because Прекъсваме само за да се разбавим. Needs to go on the other. вентилатор няма, един вентилатор няма да се сложи и тук. Добре, да може да между So it was St. Herman's Brotherhood is in a place called Platina, California. Братството на Свети Герман Аляскински се намира в едно малко градче Платина в Северна Калифорния. So I called up information. I said, I'm trying to find St. Herman of Alaska Brotherhood in Platina, California, and they said no such listing. Обадих се и се опитах да намеря къде се намира това място, да намеря номер за телефонен номер, но когато попитал справки, казали ми, че няма такова. There was no place. No, there is no listing in the phone book for this. Че няма никакъв телефон в книгата, в телефонната книга за град Платина. So I said, is there anything in Platina? Има ли нещо въобще в Платина, попитал той. She said, yes, there's a general store. И тя казва, ами да, там има само един магазин. So I called up the general store. Обадил се в магазина.
And I said, I'm looking for St. Herman of Alaska Казах, че Brotherhood. търсите братството на Свети Герман Аляскински. And the lady said, all that is a few monks up in these woods, no running water, no electricity, no gas, no telephone. That's it.